да подчиниш една държава е като отнемеш националната валута. Затова не искаме да се приема еврото, искаме да се запази българския лев. Искаме ли да бъде в еврозоната? Оставка съд затвор! Вие сте позор! Оставка съд затвор! Вие сте позор! Днес България излиза по площадите, за да каже, че ние трябва да бъдем чути. Защото когато Бог е с нас, няма значение кой е срещу нас. Изсветлихме схемите в Националния статистически институт, как фалшифицират и инфлацията, и дефицита. Искаме да бъдем питани не на еврото, референдум! Трябва да бъдем силни, единни и да защитим националният интерес. Протести, докато не се чуем гласът на народа, защото народът има право да бъде питан. 604 хиляди българи се разписаха за запазването на българския лев. Благодариме на медиите, които са тук. Благодарим на журналистите, които ни отразяват. Този протест е национален, той е надпартиен. Нека всички да сме обединени заедно и заедно да запазим българския лев. Да живее България! Сърце! Душа! За България! Сърце! Душа! За България! Сърце! Душа! За България! Сега трябва да ни чуят, защото ако не ни чуят сега, следващите протести ще влязат в парламента. България ще бъде чута! България ще бъде чута! Тук са представители на много български градове от Североизточна България. Благодарим на всички, които дойдоха от всички краища на Североизточна България. Силни сме! Много сме! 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 Не на еврото! Не на еврото! Не на еврото! Не на еврото! Не на еврото!
2025 година следващата крачка към затвора. Да на българския лев, да на православието, да на българската идентичност.